Честит ви празник! Честит празник на доктор Тренчев. Дълги години, като кажем подкрепа, разбираме доктор Тренчев. Добър ден на омбудсмана, на всички, които сте тук. Дори и сега, преди да дойде с общинските болници, работихме точно по тая тема, как да повишиме дохода на медицинските сестри в общинските болници. И го решихме, разбира се. В една изключително 10% на баба Х, понеже моят подарък към подкрепа е финансовия министър, който съм довел. Така че това, което и Пламен каза, аз съм убеден, че и до година минимум 10% се дигнат доход. Разбира се, години наред всички ние рекламирахме, че България е добро място за инвестиции, защото е ефтина работната ръка. Е, това ни изигра много лош шега и дойде време, в което това, което трябва да правим, е да се повишават доходи. И максимално се стараем. Мога да изчета какво казва Международния валутен фонд, всички добри перспективи. Вчера Европейската комисия прогнозата, България в топ-5 на икономически растеж на Европейския съюз. Няма международно представена организация, която да не отчита напредъка по всички сфери. Включително и мониторинг доклад за и механизъм за сътрудничество. Тук съм не да ви кажа цифри, които вие знаете добре от и средствата за масова информация. Какво направихме, за да се съберат повече пари в бюджет? Борбата за сивия сектор. Асоциацията на индустриалния капитал ясно казва всяка година с колко се изсветлява този сектор, защото по този начин веднъж се повишава конкурентна способността, а втори път, събирайки се пари в бюджета, можем да увеличаваме заплатите. Още с първия ден ни обявихме, че в този мандат двойно се увеличат учителските заплати и го изпълняваме. Парите в образователната инфраструктура, която никога толкова пари не са давани за училищата, за да бъдат приведени в нормален вид. И тук вече идва това, което и Пламен говори за дигитализацията. За обучението, за повишаване на квалификацията на работника. Само преди 2 седмици бях в Димитровград. Не знам дали може би да има работници оттам. Но действително се направиха страхотни заводи. Не случайно за първи път, докторе, износа на България към Германия е повече от внос. За първи път. Брутен вътрешен продукт нараства и всичко това го знаем. Сега е момента тази инерция да се удвои, утрои, за да можем и да ги застигаме. Защото тези разлики, парадокси, които имаме за плащане, са факт. Има хора, които особено в дигиталната икономика, 2,5-3 пъти са нараснали заплатите. За други места с 10% или с 5%, което е крайно недостатъчно, прави голяма ножица. И тук двата синдиката са един много добър коректив, не само на правителството, а и на работодателските организации. При мен сме провели сигурно 15-20 срещи между синдикати и работодатели, трябва да ви кажа, такова каране пада вътре, че трудно ги усмирявам. Но всички заедно сме убедени, че да се повишат доходите, трябва да бъде по-мощна икономика. Колкото е по-мощна икономиката, толкова по-добре. Затова и ние кандидатстваме за чакалнята на еврозоната. Защото това гарантира да не сме във втората скорост на Европа. А виждате в международен план отношенията какви са. Цяла нощ сме се занимавали с енергийната стратегия и с темата, която в момента в Брюксел се разисква, Европейската комисия да изземва на държавите членки преговорите по енергийните договори, когато счита за необходимо. Конфронтацията между Италия и Франция в момента. Големи държави в много тежък период.
Ние имаме шанса и трябва да бъдем и разумни и умни да продължиме да повишаваме доходите, ръста на икономиката, инвестиции. Та да ви кажа за завода в Димитровград. Близо 3000 души работят там. Правят абсолютно всичко по окабеляването на мерцедесите за заводите в Европа. Така, по стотина работници в Нишка, всеки един върши необходимо. От 106 км е най-далечният работник, който водят в Димитровград. Им трябва още 300. Ние отчитаме и се радваме, че под 5% е безработицата. Но всъщност на нас ни трябва огромен още работен потенциал, за да могат тези заводи да работят. И то самите работодатели вече схващат, че ако не повишават доходите, те ще ми избягват и работниците. Така че, какво да ви кажа? Трудно е, но особено борбата с контрабандата. И сутринта направихме едно съвещание в БОПа, по горивата. Очакваме и тук да се увеличат приходите, така че до година да можем с още 10% гарантирано да дигнем доходите. А за това трябва да има спокойствие, приходните агенции да работят, да събират парите, за да може да има какво да разпределяме. Не случайно и вчера Европейската комисия отчете, че България в финансово-икономически параметри е в петицата на Европа. В същото време отчита се стагнацията, която има световната икономика. И ние не ден, всеки час трябва да използваме да повишаваме мощността на икономиката. Тая година мисля, че над 116 милиарда ще мине брутния вътрешен продукт. И само преди 10 години беше 50. Така че 40% имаме последните години вдигане на брутния вътрешен продукт, за да може да се съберат и да може да продължиме да даваме повече заплати и на полицаи, и на военни, и на учители, и на всички във всеки един сектор. И аз се надявам, както и баба Х показахте, така както сме се разпоредили и сме дали 10% увеличение в системите, справедливо ръководството да ги дадат на хората, които работят. Така че обръщам се им към синдикатите, много стриктно да следят дали се изпълнява всичко това и да ни алармират на време. Така че още веднъж ми позволете на доктор Тренчев, който за мен е и символ на демокрацията. Доктор Тренчев е дет се вика, когато ние марширувахме още по плаца, той се бореше за демокрация и как трябва да изглежда икономиката. И това отношение мисля, че и Митко е един достоен наследник, а и това, че е сред нас, е само една така голяма радост. Докторе, да дълги години още да се ползвам от твоите съвети и да си сред нас. И благодаря, разбира се, за твърдата, но и градивна позиция на синдикатите, която сме имали през годините. Не случайно и всеки представител или ръководител на европейски синдикат, който е бил в България, задължително е провеждал и срещи и с мене и сме подкрепили синдикатите и в Брюксел и навсякъде, където са имали нужда. Честит празник да ви е и много-много години след нас да продължите да устоявате на работниците доброто възнаграждение при всички. Благодаря ви.